коледна целувка. С участието на Елизабет Рьом, Лора Брекенрич, Джерика Хинтън, Лора Спенсър, Марк Джой и Брендан Фер. Добър ден, Уенди. Здравей, Чарли. По декорите ли работиш? Тази година нямам време. Жалко. Твоите декори са най-хубавите, които съм виждал, откакто чистия тук. Благодаря, много мило. Но трябва да се съсредоточа върху вътрешния дизайн. Получих работата. Поздравления. Аз отговарям за грима и костюмите. Веднага ще пиша на Каролайн. Радвам се, че поне една от вас ще работи тук. Уенди е заета. Все една Шекспир да каже, че няма време за Хамлет. Не дей така. Очаквам повишение от... Претенциозната откачалка. Най-талантливият, преуспял и с неограничени връзки дизайнер в Бостън. Откачалка. Поздравления, Треса. Благодаря. Ами ти, виж, не ти ли липсва да си част от това? Разбира се, но... Сега не говорим за мен, а за теб. Добре. Каролайн предлага да го отпразнуваме. Добре, ще те гримирам. Знаеш, че не обичам. Знаеш, че не ми пука. Нямам време, Треса. Престани. Трябва да се отпуснеш. Ще те превърна в приказна героиня. Нали няма да ме облечеш като някоя снежинка? Не, никакви снежинки. По-скоро захарна фея. Добре. Режисьор Джон Симпсън. Изглежда направо невероятно. Дай да видя. Приличам на Леди Гага. Това е изкуство. Изглеждам радиоактивна. По-скоро казваш да полудеем тази нощ. Значи спокойно можеш да полудееш тази нощ. Това е твоята вечер. Хей, какво стана с предишната Уенди? Вече не се забавляваш. Не и по този начин. Стига, Уен, отпусни се. Тази вечер ще бъдеш инкогнито. Идеална възможност да проявиш спонтанност. Добре, ще изляза така. Благодаря. Нощта може да се окаже вълшебна. Е, дами, наближава часът на мартинито. Не смей да вдигаш. Налага се. Събота вечер не си на работа. Да, госпожице Хол. Ами, да. Да, ще го направя. Разбира се, ще се погрижа. До чуване. Полетът ти закъснява. Трябва да отида до тях, да пусна отоплението. Нищо работа. Доставя и удоволствие да те мачка. Съжалявам, налага се. Ще се видим по-късно. Стой! Преди да тръгнеш, ще довърша. Благодаря. Добре. Имаш 30 минути. Здравейте, Уенди Уолтън. Разбира се, с удоволствие ще се заема с дизайна на вилата ви.
Нека позная, снежна принцеса. Захарна фея. О, захарна фея. Да. От трупата ли сте? Не точно. Тогава какъв е повода? Свободна вечер с момичетата. Това не ми харесва. На мен пък ми харесва. Почакай! Сериозно? Няма да повярвате какво стана. Защо си се зачервила така? Ти сияеш и определено не е от грима. Докато бях в асансьора, се качи един страхотен мъж. Асансьорът внезапно започна да пада. Решихме, че ще умрем. И той ме целуна. Не е вярно. О, да, вярно е. И аз го целунах. Не ти вярвам. Беше от онези целувки, които ще си спомням дори когато остарея и започна да страдам от склероза. А искрата? Имаше искра. До сега не ми се е случвало, но определено имаше искра. Дано си взела името и телефона му. Нито едно от двете. Какво? Кажи ми, че се шегуваш. Не. Появиха се коледари и беше странно. Трябваше да избягам. Но знаете ли какво? Казахте ми да се отпусна и го направих. И беше чудесно. Кой е този тип? Няма значение, защото ако е писано да сме заедно, ще го открия отново. Или той ще ме намери. Здравейте, дами. Здравей. Здравей. Кого заблуждавам? Няма да го видя повече. Ще го видиш, сигурна съм. Но дори да не стане, радвам се, че си го направила. Да. Благодаря ви. А нощта едва сега започва. Така е. Да пием. Ало? Да, госпожице Хол. Добре. Разбира се, идвам. Нямаме време. Как пътувахте? Да наблегнем на по-важното. Което е? Имам среща за обяд с Адам. Гаджето ви е тук? Да, за празниците ще използвам момента, за да се сгодим. А аз за какво съм? Емили е в почивка и искам да я заместиш. Тя не е ли прислужница? Тя е мой служител, както и ти. Изпълни задачите от списъка до обяд и държа шампанското да е Дон Периньон. Какво имаш? Какво имаш на лицето? Блясък да подивеем тази нощ. С нощ излизах с момичетата. Дано никой не те е познал. Дори аз не се познах. Махни го, за да не изцапаш апартамента. Ще опитам да се отпусна в спа-центъра. Е, край на спонтанността.
Здравейте. Всичко е готово. Браво, добра работа. Благодаря. Изчезвай преди да дойде Адам. Изглеждаш ужасно. Дон Периньон, чудесно. Да, до скоро. Здравей. Здравей. Как разбра... Аз съм Адам. Скъпи, подранил си. Защото нямах търпение да те видя. Запознай се с невероятната ми асистентка Уенди. Приятно ми е. Тя точно си тръгва. Беше ми приятно. Благодаря, Уенди. Ще се чуем. Прекрасни са. Сигурна съм, че ще пасват идеално на чершафите. Да проверим ли? Не, и преди да те поздравя както трябва. О! Какво има? Нищо. Вероятно съм уморен от пътуването. Предполагам. Обикалянето от град на град в продължение на месеци сигурно е уморително. Да, да, така е. Радвам се, че съм у дома. И то за празниците. Надявам се, че ще използваш времето, за да помислиш и да планираш бъдещето си. Всъщност имам предложение. Да? Не казвай да, преди да знаеш какво ще поискам. Каквото и да поискаш, отговорът ми е да. Исках да те помоля да украсиш къщата ми за коледното парти. Фондацията на семейството ми спонсорира балетната постановка Лешникотрошачката. И искам да организирам коктейл за спонсорите. Това е чудесно. За мен ще е удоволствие да украся дома ти за Коледа. Благодаря. Леле, каква е тази физиономия? Уенди разбра кой е мъжът от асансьора. Това не е ли добра новина? Би била, ако не се беше оказал гаджето на Присила. Не може да бъде. А по-лошото е, че не ме разпозна, дори не ми обърна внимание. Ти беше неузнаваема. Сигурна ли си, че не те е познал? Все пак шефката ти е била там и не е искал да покаже, че те познава. Трябва да му кажеш, че си била ти. Щом ти си усетила искрата и той я е почувствал. И какво да му кажа? Здравей, Адам, аз съм момичето от асансьора и работя за бъдещата ти съпруга. Ай, как може да не ме познае? Може да съм без грим, но пак съм аз. Същата съм. Той е мъж. Те не забелязват такива неща. Трябва да им го кажеш направо. Не, ще се съсредоточа върху работата си и ще забравя за искрата, целувката и за него. Успех! И без това все пътува. Няма да се виждаме. Кажи му, не може да пренебрегнеш искрата. Обзалагам се, че той е мъжът. Каролайн, това не е сценарий, а живота ми. Край. Искрата е официално погребана. Лъжкиня. Защо? Така. Запуши си устата. Радвам се, че съм у дома. И аз се радвам. Има толкова светски събития, които определено не бива да пропуснем. Нали, Адам? Всъщност се надявах да си почина малко. Да се порадвам, че съм в Бостън за Коледа с теб. Ще се радваме, че сме в Бостън, докато вечеряме с Достъл, както и на откриването на новата галерия. Не можем да пропуснем и рождения ден на Виктория Ендикот. От месеци пътувам и ходя по различни мероприятия. Затова, моля те да се съсредоточиш върху партито. Моля те. Не. Тези събития са важни за нашите кариери. Помниш ли онова пътуване до Сейнт Бартс? Пропуснахме вечерята, за да се разходим по плажа, по залез. Помня. Съсипах си обувките. Само това ли помниш? Не само това.
Нямаше те дълго време и вече никой не ни помни като двойка, а ние сме чудесна двойка. Би било грехота, ако не се покажем. Добре, добре. Ще отидем на тези мероприятия. Просто се надявах на малко по-старомодна Коледа. Ще имаме ослепителна Коледа. Сигурен съм. Да, госпожице Хол. По дяволите. Да, разбира се. Идвам веднага. Добре. 7 часа в неделя вечер. Не може ли да почака до утре? Мислиш ли, че ми се ходи? Съжалявам, налага се. Ще се видим после. Получих предложение от Адам. Поздравления. Кога е големият ден? Не беше предложение за брак. Помоли ме да украся къщата му за едно коледно парти. Ще се срещнем от тях утре сутрин. Донеси кошница с закуски и кафе. Записвай си. Адам пие кафето с сметана. Защо трябва да работя с него? Защото ще украсяваме къщата му за парти. А другите клиенти? Не трябва ли да работя с тях? Има няколко потенциални нови, които... Партито при Адам е приоритет. Останалите ще трябва да почакат. Но... Не може всички да чакат. Това е много важно събитие. Ще присъстват всички театрални спонсори и дарители. Защо? Семейството на Адам управлява фундация Хюс, която финансира театрални арт програми по целия свят и затова пътува толкова. Този коктейл е в чест на премиерата на Лешник от Рушачката. Прочети светските новини. Но не разбирам, защо съм ви аз. Имаме толкова друга работа. Какъв е проблема? Ако не можеш да работиш с бъдещия ми съпруг, ще те сменя. Не, няма проблем. Наистина. Чао, чао. Здравейте. Уенди, нали? Да. Здравейте, господин Хюс. Наричай ме Адам. От Присила ли идваш? Да. Ще украсява къщата ви за премиерата на Лешник от Рушачката. Да, така е. Предполагам, че и ти също? Да. Добре. Съквартирантката ми отговаря за грима на постановката. Наистина ли? Театърът беше част от живота ми. А моят се върти около него. Но напоследък разговорите се въртят само около финансиране. Преди работех в Беркшир. Правих декорите за Сън в лятна нощ. Обичам тази пиеса. Колко глупави са тези смъртни. Да. Весела Коледа. Благодаря. Ами, аз... Аз съм натам. Е, разделяме се в сладка мъка. До утре ще е таз разлъка. Добре познаваш Шекспир. Защо заряза театъра? Не знам. Натиска на реалния свят. Шанс да започна доходна кариера. Като работиш за Присила? Всъщност, да. Мъдър избор? Вероятно. Лека нощ, Уенди. Лека нощ, Адам. Не мога да го направя. Да работя в дома му и да го виждам всеки ден.
Особено след като аз знам за целувката, а той си няма и понятие. Ще бъде мъчение. А според мен е съдба. Вълшебството и романтиката на Коледа ще ви съберат. Това не е съдба, а истинска златна възможност. Чакаше този миг през всичкото това време, докато слугуваше на тази жена. Ще имаш възможност да се запознаеш и да си побъбриш с театралния елит на Бостън, скъпа. Права си. Да, да. Това може да е невероятна възможност. Още си мисля, че е съдба. Не може да не е. Нали отново се срещнахте в асансьора? Не ми се мисли за това. Не искам да мисля за него. Просто ще отида утре с пълна кошница, добро настроение и ще се опитам да извлека най-доброто от ситуацията. От мен помни. Съдба. Знаеш ли, ако той изобщо не се сети, струши му лешниците. Това е страхотно. Ще го сложа в кошницата. Добро утро, Уенди. Добро утро, Адам. Присила още я няма, но ти заповядай. Благодаря. Домът ти е прекрасен. Благодаря. Това е за теб. Сладки кафе със сметана, според инструкциите на госпожица Хол. Благодаря ти. Заповядай вътре. Хубава украса. Благодаря. Реших, че ще ти хареса. С квартирантката ми работи флешник от рушачката. Вярно, да. Каза ми. Много умно. Страхотно е. Откъде го взе? От Бинтаун, Рустърс. Другата ми съквартирантка, актрисата, работи там. Може ли? Разбира се. Имаш пълната колекция на Шекспир. Така е. И всички са изчетени с любов. Това, което си мисля ли е? Коледна песен, първо издание. Леле, това е първото представление, което гледах на Бродуей. Татко ме заведе в гимназията. Баба ми подари книгата. Най-голямата ми ценност. Прекрасна е. Благодаря. Ехо! Присила, извинявай. Здравей, скъпи. Здравей. Добро утро, госпожице Хол. Благодаря за кошницата. Няма защо. Е, относно красата, имаш ли някакви идеи и предпочитания? Нищо не ми хрумва, но знаеш какво означава Коледа за мен. О, да, знам. От години не съм си бил у дома за празниците. Искам да е нещо незабравимо. И грандиозно. С теб това е гарантирано. Просто ми се иска да върнете коледното вълшебство в тази къща. Ще го върна. Уенди, снимай първи етаж и измери всичко подробно. Описание на мебелите също така. Знаеш цялата процедура. Да. Скъпи, да закуси. И така, освен театралните спонсори и дарители, има и други хора, които трябва да поканим. Да не забравяме, че спонсорите са с приоритет. О, да, но все пак е Коледа. И както сам каза, това е възможност да се възползваме от първият ни празник в Бостън заедно. Уенди, присъедини се към нас. Не, заета съм. Още не съм приключила. Да, не е приключила. Ще има достатъчно време да снима и измерва. Ела, Уенди, настоявам. Кръса. Благодаря. Аз продължавам. И така. Знаете ли, че има първо издание на коледна песен? Естествено, че знам. Може да го използваме като вдъхновение за украсата. Това е ужасна идея. А и коледна песен е пълна от живелица. Не, не става.
Книгата има сантиментално значение за Адам. В коктейла няма нищо сантиментално. Целта му е да впечатли гостите, скъпа. Това е важно за мен. И за Адам. Но ако искате да се превърне в годеж, сантименталността не е излишна. Нищо подобно. Нито аз, нито Адам имаме време за сантименталности. Намери ми ледени фигури и изкуствени дръвчета. Нека бъдат чисто бели. Не сте ми казвали как се запознахте с Адам? Набираха средства в Бъркшир и отидох, за да се запозная с него. Уредих да ни представят. Набелязали сте го преди да го познавате. Не е ли малко... Пресметливо? Да, определено беше пресметливо. Знаех кой е и че е свободен. Начинът му на живот подхожда идеално на моя. А обичате ли го? Естествено, че го обичам. Той е красив, чаровен, интелигентен, земен. Има пари, престиж и двамата сме красиви, амбициозни, харесваме еднакви неща. Идеалната двойка. Да. Идеалната двойка. Аз не се съмнявам, че това парти ще се превърне в годеж и до година ще планирам грандиозна сватба. С твоя помощ. Господин Хюс? Радвам се да те видя, Чарли. Какво ви води насам? Налегнаха ме спомените. Радвам се да ви видя в Бостън. Благодаря, Чарли. Радвам се, че съм у дома. Писна ми да вися по летищата. Не си падам по летенето. Разходката до брега ни е достатъчна с госпожата. Кажи ми, Чарли, как разбра, че тя е жената? Ами, първата ни целувка реши нещата. Накара сърцето ми да полети. След 39 години целувката и още ми действа така. Да не сте решили да полетите? Обмислям го. Купили сте пръстен, явно сте сигурен. Честно казано, бях сигурен, когато купувах пръстена. Но откакто се върнах в Бостън, не знам. Малко е... Възли? Гъдъл? Не те разбрах. Възлите означават, че нещо отвътре ви спира. И имате нужда да обмислите по-добре нещата. Но ако ви гъделичка, значи това със сигурност е правилната жена. А ако има едновременно и възли и гъдъл, и някои от новите възли са свързани с спонтанна целувка в асансьора, която е предизвикала гъдъл? Бих ви пожелал късмет, господин Хюс. Много благодаря, Чарли. Закъсня с 4 минути. Ще ми простите, щом видите проекта ми. Проект? Толкова ме вдъхнови думът на Адам и колекциите му, че направих проект за партито. Почти цяла нощ работих по него. Съвсем груб вариант е. Тези са просто... ужасни. Какво те кара да мислиш, че Адам би харесал това? Първото издание на коледна песен.
Аз имам брулени хълмове, но не бих живяла до блато. Разочарована съм, Уенди. Този проект е толкова... И триелхи. Кой слага триелхи? И той истински. Това е пълен абсурд. Очаквах да ми покажеш друго. Първата ще е украсена като миналата Коледа, втората като настоящата и третата като бъдещата. А играчките за бъдещата Коледа могат да ги направят децата в някои от програмите на фондация Хюс. Какво? Това е светско събитие, а не детско парти. Децата са бъдещето. Не и моето. Този проект е неприемлив, Уенди. Забрави го. Гордея се с този проект. А не би трябвало. Добро утро. Как си? Ела да видиш проекта. Цяла нощ работих. Здравей, Уенди. Добро утро. Ами аз... Изумително е... Колко си талантлива. Благодаря, това ми е работата. Може ли да бъда откровен? Естествено. Не е точно това идеята, която имах за тази година. Наистина ми се искаше да бъде по-традиционно. Очаквах да го кажеш и затова разработих втори проект, за да имаш избор. Малко е разбъркан, но ще добиеш представа. Точно това търсех. Не мога да повярвам, че си прочела мислите ми. Трите елхи, миналото, настоящето и бъдещето. Фантастично. А бъдещата Коледа ще бъде украсена с играчки на децата в една от програмите, които финансирате. Това е страхотно, невероятно. Всички идеи са толкова оригинални. Харесва ми, много ми харесва. Спечелих ли те? Напълно. Не се съмнявам. Нямам търпение да видя това на живо. Трябва да тръгвам. Чао. Добре. Имам среща. Благодаря, Уенди. Довиждане. Мина чудесно. Да, мисли, че сте се справили. Защото е така. Не е вярно. Проектът ви изобщо не му допадна. Вървиш по тънък лед, госпожице. Това е моят проект. Ти работиш за мен и докато ти плащам заплата, този проект е мой. Ясно ли е? Не е честно. Запомни, Уенди. Аз съм единствената в този град, която може да отвори правилните врати пред теб. Но, ако ми се пречкаш, ще се погрижа никога да не получиш работа тук и ще проектираш сглобяеми къщи. А сега, щом си толкова запозната с проекта, разчитам да си готова за утре. Сутринта започваме да осъществяваме идеите. Страхотно. Проклета кучка! Наистина трябва да кажеш на Адам за целувката и за проекта. Няма начин. От целувката мина доста време. А ако му кажа, че проектът е мой, той ще попита Присила и накрая ще й повярва. А тя ще съсипе живота ми. Тя вече го прави. Тогава напусни. Нека да опита да вникне в проекта ти. Не мога. Не съм страдала толкова дълго, за да започна от начало. А и искам да видя проекта си осъществен, дори и никой да не знае, че е мой. Господи, това е Адам. Мили Боже! Леле, не искам да ме види. Престани, той вече те видя. Разкажи му всичко. Съгласна съм, признай си и ще ти олекне. Успокой душата си. Точно така. Не мога да кажа нищо сега. Не казвайте нищо. Здравей, Уенди. Адам, здравей. Това са съквартирантките ми, Каролайн. Актрисата. Здравей. Здравей. И Треса. Гримьорката. Някой е слушал в час. Моля. Не я слушай. Много ми хареса проекта на Присила тази сутрин. Беше страхотен. Точно каквото исках. Да, и ние бяхме шокирани. Да, шокирани. Всъщност не сме шокирани.
Благодаря, че си част от това. Партито ще бъде просто невероятно. Всъщност, Уенди е много талантлива. Толкова, че буквално блести. Леле, не точно блести в никакъв случай. Нямам търпение да видя и твои проекти. Вече си видял. Е, ще се видим утре. Може би. Денят ще е натоварен и не съм сигурен. Тръгвам. Кафето е готово и Присила ме чака. Вече ще съм редовен клиент. Беше ми приятно. До скоро. До скоро. Чао. Чао. Момичета. Сега разбрах. Страх те е. Не е вярно. Умираш от страх, Уен. Накараме да не казвам нищо. Не е вярно. Помолих и двете ви да не казвате нищо. След като ни заяви, не мога да кажа нищо. Не си спомням. Не ме е страх, мисля логично. Логиката включва ли любовни признания? Много смешно, нали? Престанете. Как мина деня ти? Повече от добре. Радвам се. А твоят? Добре. Благодаря за кафето. Дай пълтото. Благодаря. Искаш ли малко коледна музика? О, не, само това не. Слушам я от Хелоуин. Добро утро. Помните ли Треса? Добро утро, Треса. За какво е това? Ами, за книгата на Адам. О, да, вярно. Разбира се. Добре, да го сложим ето тук. Там ще бъде дървото на бъдещата Коледа. Щом искам тук, ще стои тук. Скоро това ще бъде моят дом. О, не, не ми харесва. Да го сложим там. Съжалявам. Ето тук. Всъщност, нека да е до вратата, да го преместим. От тази страна. Не знам за теб, но аз знам къде да ти го сложа. Боже! О, не! Добре ли сте? Не съм глупачке! Донеси ми лед бързо! Веднага отивам. Господи! Ето, ето леда. Дай го. Мамка му. Права си. Дай ми чантата. Добре. Веднага. Ето. Господи. Леле. Вземи това. Добре. Боже! О, Боже! Адам, не бива да ме вижда така. Ако ви обича, няма значение, че изглеждате отвратително. Само момичетата като теб мислят по този начин. О, Боже! Никой не бива да ме вижда така. Трябва да изглеждам перфектно за годежа си. Ще бъда на първа страница. Но как Адам ще ме види така? Какво да правя? Ще отида в Нью-Йорк. Няколко дни при пластичния хирург на майка ми и той ще реши проблема. Адам, няма да ме види така. А украсяването на къщата, партито е след... Ти отговаряш до завръщането ми. А какво да кажа на Адам? Заминала съм по работа. Случва се постоянно. Под дяволите. Леле. Да. Нали знаеш какво означава това? Че просто смъртните могат да си отдъхнат? Че ще останеш сама с Адам. Така е. Лъч светлина.
Предполагам. Хайде, имаме много работа. Добре. Изглежда прекрасно. Жалко, че Присила не е тук да види. Благодаря. Напредваме. Да, така е. Готови сме за елхите. Това е следващата стъпка. О, елхите. Сега ли ще ги избираш? Да. Най-хубаво е вечер. Светлините създават настроение. Ще донесеш 3 елхи сама? Така планирам. Не мога да го допусна. Не става. Ще дойда с теб. Не, не е необходимо. Ще се справя. Когато се занимаваш с декори, свикваш да влачиш разни неща. Позволи ми да ти помогна. Добре. Хайде. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and bring it out here. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Чудесно! Браво! Какво е фиги пудинг? Не знам, но сигурно е добър, щом толкова го искат. Супер! Идеално! Вероятно я пеят на всички. Сигурно е досадно да се повтарят. Не. Коледните песни никога не са досадни. Когато бях малка, с татко избирахме елхата заедно. Отивахме във фермата Дерби Хил и буквално се загубвахме в гората от коледни дръвчета. Отнемаше ни поне един час да открием идеалното. Звучи като картина на Норман Роквел. Да, така е. После се прибирахме, правехме си топъл шоколад и украсявахме елхата. Тя стоеше до телевизора и след украсяването гледахме коледни филми. Кои са твоите любими? Коледата на Чарли Браун, разбира се, Гринч, Прекрасен живот и Коледна история. Това са специални спомени. Да, така е. Да. Хубава е. Идеална. Днес за първи път купувах коледно дръвче. Шегуваш се? Не. Елхите просто се озоваваха у дома. Баща ми пътуваше много, майка беше заета и Коледата просто отминаваше без шум и сантименталности. С изключение на баба ми. Тя направи Коледата специална. А продължава ли? Не, не, не. Почина преди 15 години. Съжалявам. Често се сещам за нея. Тя беше тази, която сплотяваше семейството ми. А как започна да се занимаваш с театър? О, Боже! В гимназията исках да стана актьор. Явих се на прослушване в актьорския клас и реших да представя монолога на Хамлет. Когато приключих, залата беше абсолютно тиха. Можеше да чуеш и комар. Възгордях се, защото реших, че съм се справил идеално. Толкова съм бил добър, че са онемели. И след известно време, почти цяла вечност, учителят каза: Адам, нали осъзнаваш, че Хамлет говори за самоубийство в този монолог? Затова реших да работя зад сцената. И това много ми харесва.
Треса, Каролайн, здравейте. Здравейте. Здравей, Адам. Как сте? Добре. Радвам се да ви видя. Заповядайте, настанявайте се. Благодаря. Мога ли да ви изкуша с каноли? Аз ги правих тази сутрин. Често ли ядеш произведенията си? Обичам да облизвам лъжицата. Дори отбелязала това във Фейсбук, заради което получава някои интересни предложения. Адам? Да. Так му си разказвахме истории от отминали коледи. Изравихте ли някои стари призраци? Ами, в интерес на истината, да. Няколко. Маничко. Така си мислех. Много смешно. Здравейте. Доставка за Присила Хол. Заповядайте. Къде да ги оставя? Там, ако обичате. Is the season for pine boughs and wonder? Cupid's bow and Jack Frost's snow pull us close together. A chance encounter, a kiss to remember. Wrapped up like a treasure underneath. Имаме си кашони? Да. Пристигнаха играчките за миналата и настоящата Коледа. Децата правят играчките за бъдещата и ще ги доставят утре. Бъдещето пристига утре? Да, но какво ще стане, ако утре се превърне в днес и бъдещето пристигне? Прозвуча като Стивън Хокинг. Имам изненада. Фиги пудинг. Откъде намери фиги пудинг? Не беше лесно. Дори не прилича на пудинг. Изглежда отвратително. Да. Ти си прав. Не, не, не. Дамите имат предимство. Аз съм кавалер. Не. И на вкус е толкова гадно. Предпочитам чизкейк. Да, мисля да се придържам към класиката. Но ти благодаря за интересното преживяване. Моля. Трябва да украся дръвчето на миналата Коледа. Искаш ли да ми помогнеш? С удоволствие. Сложи го горе. Това ли? Да. Тук ли? Ето. Идеално. Виж тази. Къде? Супер. Тук. От другата страна. Добре. Баба би харесала тази. Би харесала всичко това. С нея Коледата беше топла и уютна, което не се постига лесно в семейство Хюс. Подари ми книгата на Дикенс за Коледата преди да почине. Беше невероятен жест, защото нямаше нищо и продаде бижутата си, за да я купи. Семейство Хюс има неограничени ресурси и можеше да я купи с едно мигване, но тя искаше да ми я купи със свои пари. Специално за мен. Още първия път разбрах колко специална е книгата. И се радвам, че проектът ти хареса. Да. Бях малко изненадан, че Присила измислила това. Понякога си мисля, че сме от различни планети. И изведнъж измисля подобно нещо. Адам, аз... Трябва да ти кажа нещо. Секунда. Присила, извинявай. Разбира се. Присила, здравей. Точно си говорихме за теб.
Страхотно. Харесва ми. Коледни подаръци на коледно дърво. Вдъхновяващо е. Нали? Харесва ми. Започна да се стъмва, ще светна. Не, не, не още. Свързах лампичките към това дистанционно. Трябва само да натиснеш копчето и... Весела Коледа! Има светлина в мрака. И мракът не може да я победи. Невероятно е. Ела да видиш книгата си. Това вече е идеално. Може ли да те заведа на вечеря, за да ти се отблагодаря? Разбира се, да. По светските мероприятия не предлагат пица и бира. Само по купоните на актьорите успявам да им се насладя. Много е хубаво. Ще ходиш ли на партито след премиерата? Не знам. Вечерта може да се окаже много важна за мен. Да видя дали е тук. Смятам да й предложа. На госпожица Хол? Какво мислиш? Прекрасен е. Но не е в нейния стил. Така ли? Да, малко е традиционен, а тя харесва модерното. Купих го в Милано, когато го взех, бях убеден, че сме един за друг. Но когато се върнах в Бостън, не можех да претегля възлите и гъдела. Но следващата вечер определено усетих гъдел. Усетил си гъдел? Ами да, и не беше с Присила. Затова не бях напълно сигурен какво изпитвам към Присила, възли или гъдел. Но изглежда е гъдел. Не разбирам за какво говориш. Съжалявам. Просто цитирах моя приятел Чарли. Проектът на Присила. Когато видях любовта и сантименталността, които е вложила в него, вече бях сигурен. Проектът ли те убеди? Определено. Да. Точно той. Е, искаш ли още нещо? Не, не, не. Сметката, ако обичате. Благодаря. Изабела от Мяра за Мяра. Корделия от Краулер. Списъкът може да продължи до безкрайност. Какво? Напомня ми на шейната от проекта на Присила. Радвам се, че се е сетила за нещо толкова романтично. Може би трябва да й предложа в такава карета. Не съм сигурна, тя би предпочела нещо по-бляскаво. Не, не, сигурно се шегуваш. Би било идеално. Ще се повозиш ли с мен? Искам да проверя дали това е идеалното място да й предложа. Не знам. Ще бъде забавно, хайде. Може ли да се повозим? Срещу $25. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Така. Готово. Настанихте ли се? Да. Благодаря. Прекрасно е. Добре ли си? Да. Ти
Върнахме се невредими. Как са влюбените пиленца? Не, ние не сме... Благодаря. Беше прекрасно. Сякаш не сме в града. Светлини във водата, пощипващ студ. Беше приказно. Да, така е. Чантата ми. Ето я. Весела Коледа. Весела Коледа. Весела Коледа. Винаги познавам истинската любов. По този гъдъл е имал предвид асансьора. Гъдълът е искрата. И аз така мислех, но той смята, че тя е жената. Ти си жената. Проектът, целувката. Трябва да му разкажеш всичко преди да се сгоди, защото ще се сгоди заради пълната си заблуда. Опитах се, но сте прави. Страх ме. Аз ще му кажа. Не. Ако излезе наяве сега, ще изглеждам пресметлива, а при сила пак ще твърди, че проектът е нейн. Истината ще излезе наяве. Адам ще се засрами, че не е познал момичето от асансьора. Ще се ядоса, че не съм му казала, и това ще се сипе приятелството ни. Няма да повярва за проекта, а аз ще си навлека гнева на Присила. Представяш си най-лошият сценарий, а не най-хубавият, който също е възможен. Колкото и да спечели от лотарията. Не, ще се опитам да го забравя. Ще ти е нужна лоботомия. Карлайн, донеси ти рбушона. Добре. Ало, обажда се Адам Хюс от Штатите. Купих един пръстен от вас и исках да проверя дали бих могъл да го върна. Добре. Помолете го да ми се обади, щом се върне. Благодаря. До чуване. Ще доставят играчките за Елхата чак при вечер. Трябва да кажа на Адам. Здравей, Адам. Уенди е. Да. Да знаеш, че играчките на децата ще пристигнат при вечер. Само я погледни. Толкова е щастлива. Да, но ситуацията се обърка. Защо все си пада по ангажирани мъже? Знаеш ли какво? Трябва да й призная, че определено има много добър вкус за мъжете. Да. Трябва да й помогнем да оправи тази бъркотия. Но как? Не знам. Но ако този тип разбие сърцето й, каубойските ми бутуши ще ритнат толкова силно задника му, че шпорите ще засвирят. Иска да украсим Елхата до вечера. Кажи му, Уен. Не мога. Колко пъти да ви повтарям, че не мога. Тогава просто внимавай. Добре. Само ще украсяваме, това е. Играчките са невероятни. Виж тази. Да. Идеята да ги направят децата беше фантастична. Да. Приключихме с украсяването и имам изненада. Нали не е фиги пудинг? Не, изхвърли го. Добре. В чест на традицията ви с баща ти приготвих Коледата на Чарли Браун, Гринч, Прекрасен живот, Коледна история
и куклена коледна песен. Последният е в чест на баба ми. Благодаря. Това са доста часове. Ами, да започваме. Сигурен ли си, че искаш да ги изгледаме? Да. Дори има апетите? Не съм гледал нито един. Нито един? Това е класика. Нито един. Дори прекрасен живот? Не. Шегуваш ли се? Плача всеки път, когато Кларанс получи криле. Усъкати ли са детството ти? Тъжно, но вярно. Искаш ли китайско? Звучи идеално. Добре. 365 days a year, but just one day to let me ask for just what I've been dreaming. And if I could have my wish today, I'd wish for happiness, a lover's kiss, a world that's filled with tenderness, pretty things and diamond rings, and all the joy that Christmas brings. The sick would heal, the angry smile. I'd give to you your true desire, happiness for all mankind. This Christmas, please, I wish. This Christmas, please, I wish. This Christmas, please, I wish. Адам? Ехо! Присила, добре дошла. Липсваше ми. Очевидно. Играчките пристигнаха късно и искахме всичко да е завършено преди да се върнете. Сега си тръгвам. Обичаш. Благодаря ти за помощта, Уенди. Довиждане, Адам. Ами, радвам се, че се върна. Смърдиш на ефтина кръчма. Присила, не се разстройвай. Нищо не се е случило. Не съм си го и помислила. Тя е моя асистентка. Ще си взема душ. Ало? Няма го в момента. Да му предам ли нещо? Искал е да върне пръстена, който е купил? Ще му предам. Скъпи, изглеждаш освежен. Постоянно мислех за нас, докато ме нямаше.
И аз мислих доста за нас. И трябва да поговорим за нещо. Имам малко време преди срещата на борда. Не, не, аз... Ти върви. Трябва да почистя, да свърша доста неща преди партито. Ще говорим, когато се върна. Госпожице Хол? Веднага се върни обратно в къщата на Адам. Да, госпожице. Явно съм липсвала на Адам. Толкова, че веднага ми поиска ръката. Предложил вие да се ожените? До сантименталното ти дръвче на бъдещата Коледа. Колко подходящо. Да, така е. Поздравления. Щом приключиш тук, може да си вървиш. Уволнена си. Не си добре дошла тук и не смей да се появиш на партито. Доверих ти се, Уенди. Мислех, че имаш талант. А ти какво направи? Предаде ме. Не. Нищо не е станало между нас, Адам. Той ви обича, предложил ви е. Не ме интересува какво сте правили. Но ако опиташ да се свържеш по някакъв начин с него, ще изпълня заплахата си. Никога няма да работиш в този град. А сега почисти. Виновна. Не е вярно. Напротив. Не. Аз се съгласих да прекарам толкова време с него. Търсенето на Елхи, каретата, коледните филми. Сега боли повече, отколкото ако го бях отбягвала, както възнамерявах да направя. И как можах да измисля този проект? Я стига. Ти си талантлива и идеите идват от сърцето ти. Не може да се сравняваш с онази кучка. Ти си невероятна, а тя е пълен буклук. Но ще заживее щастливо с него. Съмнявам се. Няма да има нищо щастливо в тази връзка. Разбери го. Ето. Ела в театъра да се поразсееш. Уенди! Влюбих се в него. Знам. Съжалявам. Толкова боли. Знам. Ела тук. Съжалявам. Искам да говоря с някой от светската хроника. Научих от достоверен източник, че коледният коктейл на Адам Хюс тази събота ще се превърне в годежно парти. Да, за Присила Хол. Би трябвало да разполагате с тях на снимка. Проверете The Boston Pops от миналия сезон. Чудесно. Просто близка приятелка на двойката. Здравейте, господин Хюс. Здравей, Чарли. Изглежда сте свалили проблемите от плещите си. Мисля, че е така. Реших да върна пръстена. Значи сте решили пъзела с възлите и гъдела. Да, Чарли, така смятам.
скъпи! Радвам се, че се прибра. Трябва да поговорим. Така е, аз съм първа. Уенди напусна. Била осъзнала, че не желая да е част от нашия свят. Представяш ли си? Напуснала е? Да. Пожелани щастие. Каза, че сме идеална двойка, което е вярно. Тръгнала си е. Да. За добро е. Вероятно няма да дойде и на партито, което виждам, че се е превърна в годежно. Да, скъпи. Ще се омъжа за теб. С удоволствие ще се омъжа за теб. Пресила, почакай, не съм. Пръстенът не е идеален, но ще го сменим. Толкова съм щастлива. Това доказва, че знаеш колко те обичам и че ти ме обичаш. Ще бъдем много щастливи. Пресила, аз... Не говори. Нека просто да си припомним страстта и връзката между нас, докато обикаляхме света. Ако искаш да отменим социалните ангажименти, за да останем малко насаме, ще бъда много, много щастлива. Ще пий на нещо. Мамо, видя ли втора страница? Какво и става на Уенди? Заради проклетия Адаме. Прекалено е тъп да осъзнае, че е влюбен в нея и се сгоди за онази кучка. Това е странно, защото той ми каза, че е почувствал гъдел в асансьора и не възнамерява да се жени. Сериозно ли? Напълно сериозно. Той сам ми го каза. Всичко се обърка. Трябва да направим нещо. Разчитай на мен. Добре. Необходимо ли е? Да, абсолютно наложително е. Това е моят дебют. Съжалявам, Треса, не се чувствам бляскаво в момента. Ще се почувстваш по-добре. Съмнявам се. Стига, Уенди, нужна си ни. Да, още една причина да се чувстваш бляскава. Тази вечер не приемам никакви откази. Но ще стоя само зад сцената. Не е нужно да се кипря. Напротив, после ще има парти и симпатични балетищчета. Господи, това е последното, което ми трябва. Зарадвай ме. Хайде, ти си от отбора. Добре, разбрах. Благодаря. Здравейте. Радвам се да ви видя. На здраве. Благодаря, че дойдохте. Извинете. Благодаря. Държиш се грубо с гостите ни. Това е годежното ни парти. Не, това е парти за спонсорите и дарителите. Разбира се. А и не съм ти предлагал. Мисля, че наистина е прекрасно, че това стана.
Това е въпросът. Нищо не е станало. Напротив, ти ми купи прекрасен пръстен. Какво правиш? Къде изчезна лешникотрошача? Мястото му не беше тук. Точно заради това мразя коледните дръвчета. Толкова са мръсни и игличките са навсякъде. Аз пък обичам истински елхи. Мислих, че за това ги включи в проекта си. Освен ако не е бил на Уенди и ти си го присвоила. Каквато и работа да е свършила, тя е била според моите инструкции. Какво вдъхнови проекта ти? Книгата от дядо ти, разбира се. Престани! Книгата е от баба ми. Извинете. Извинете, господине. Съжалявам. Поздравления за годежа. Не, Уенди, не каквото изглежда. Ето те и теб. Уенди, изглеждаш чудесно. Бих искала да се извиня за станалото между нас. Наистина ми се ще да работим отново заедно. Ти си талантлива. Престанете. Съжалявам, че не напуснах преди да ме уволните. Ти... Не съм ме уволнила. Уволнила си я? Не те уволних. Нима? Станало е недоразумение. Останах с впечатлението, че напусна, за да се върнеш обратно към театъра. Знаете ли, госпожице Хол, мислех, че работата при вас е сбъдната мечта. Реших, че искам да бъда блестящ дизайнер и се потопих във вашия свят. Но това беше преди да ви опозная. Така че давайте, осъществете подлите си заплахи. Ако прекарам живота си в измислянето на декори за театъра, това ще е сбъдната мечта. А ти? Избра нея. Какво става тук? Наистина ли повярва, че може да измисли такъв проект? Адам, аз стоях точно пред теб. Ако целувката в асансьора означаваше нещо за теб, щеше да ме забележиш. Не си човекът, в когото се влюбих. Идеални сте един за друг. Уенди! Уенди! Остави я! Зарежи! Да се върнем на местата си и да се забавляваме. Видя ли какъв блясък си е сложила на лицето? Прилича на дискотопка. Хайде! Помогни ми! Не само стилът е грешен при сила. Какво правиш? Не го осъзнах, когато трябваше
Но когато ти помогнах да слезеш от каретата, сърцето ми изпърха. Почувствах същата искра, когато се целунахме. Затова искам да знам. Ще ми простиш ли, че бях толкова сляп? Ще си помисля. Сериозно ли говореше, когато каза, че си се влюбила? Да. Напълно. Благодарение на един асансьор и една прекрасна, блестяща жена, Коледата отново се върна в живота ми. Аз също се влюбих. Филантропът Адам Хюс и декораторът Уенди Уолтън се сгодиха. Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач Бистра Благоева. Тон режисьор Димитър Русев. Ролите озвучиха актьорите Таня Михайлова, Весела Хаджи Николова, Симеон Владов, Стоян Цветков. Christmas tree, oh Christmas tree, how steadfast are your branches. Inspires my song and rhyme. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, what happiness befalls me. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, oh, Christmas tree. Christmas tree, oh Christmas tree, your bows can teach a lesson that constant faith and hope sublime lend strength and comfort through all time. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your bows can teach a lesson. Oh yeah.